Днес ще играем Try Die Repeat. И нямаме continue, ще направим New Game. We are Evil Labs, the biggest corporation Yeah, on the face- planet. We do tests to improve the life of all living beings. Recently we received an opportunity to perform an experiment with our prisoners, the Cubers. However, they must fail in our primary test, only then we will have the permission to do whatever we want. Окей, почваме играта. Тази игра е подобна на пъзел игра, в която трябва да умирате много пъти. И да, това имате тези човечета. И сега ще ви покажа какво трябва да се прави. Трябва... така. Ходиш се така и се джампа така. А може ли се тръгне? Окей. И трябва да умирате много пъти, за да комплитнете играта. Така. Welcome to our lab, subject number 1. Do not be afraid, we don't bite. Окей. Това е subject number You 1. don't wanna jump? Why? Try it. LOL. At Опа, least will you be умряхме. useful И to сега subject хора не се number 2. притеснете. And for us, Сега може да скочим отново, да стигнем до нашия труп и да се качим. Да, пъзел игра. Сега тука скачаме тук и умирам. И скачаме тук. Оп. Мама ти. Така, може понякога така да се умирам. Така. И това е чекпоинт. cool, you've made it. Now the Значи real това е fun Enter starts. за юз. Така, това са почники, с If които... you isn't tiny enough, you already know what to do. Сега, тук това е също яко игра, който не може да скочите, а трябва да натиснете Enter, за да умрете. О, не съм много умен човек съм. Сорбит. Така ще го наричаме то Сорбит. Окей, сега. Ау. Аха, окей. И сега повтаряме по 100 пъти. Някога може да ни пусне като орбит 2 пъти. You know you have to Опа, dodge the мам. traps, right? Сега, пусна ни трети път с това. Така, ако виждате долу други работи, Firefox-ове и такива, сори, другия епизод мисля, че ще бъде по-добър. Аре де! Ако не ти, затова има фейскам. Ако някой има фейскам, трейте си. Уипа! Уип! Така нашите трупчета. Да, How these tubes withstand so many of you. окей. Уипа! Така. Уипа! Стана. Сега... окей. И сега... Оп. Оп. И оп. Сега това се правим на 20. Така, тук не можем, затова натискам Enter. Enter. Може и да се бутам. Но не става по-лесно. И така. Run, Forrest, run. Така. Така. Окей. Много яка игра. За сега. Не е много. Опа. Так му ще си имаме. Това е... Тик-так. Така, тук умираме. What the fuck, бе? Ободох се. Please, Инверно. do not disappoint me this time. Цай си. Така. Я си тук. Мой труп. Да, сериозно ли? Трябва да сложа още един. Хора, аз не съм гледал тази игра. Само я видях
И реших да игра. О, ес. Тихо, че You снимам again. клип! How this is Снимам possible? клип! Така. Така, тук има мъгла. Мисля, че ще се... Не! Не, без ще ме бъмнат за копирайт. Ще ме бъмнат за копирайт! Така, баща ми пее много добре. Затова не го слушайте, защото ще ме баннат за копирайт. Абе, ще умря, Окей. Съм нинджа мъдър. What time Uh-huh. is the party? Oh, never mind. You're already dead. Окей. Има някакви тупи. О! Така. Hello, ма! Така, тук сме готови. Фанах че. Аха. Окей. Тук ще ги наредим много яростно. Окей, война. If you survive more than the last one, О! I will give you free nachos. Ако сървайва, не. При на час. Орбит, давай. Орбит, нашето спасение. Не е нашето спасение. Така, what the fuck. Представете да си е сложил онези работки там. What the? Окей. О, много добър. Please, do not disappoint me this time. Окей. Така, орбит. Давай, fuck you. Орбит. Още един орбит. Окей, хора. Така. Опа, тухнах микро. Да, супер, как се наредих. Run, Forest. Мама run. ти. Така. Не сте го чули. Цай си, мама. Сам микрофона ми удари устата. Не! Чети си нагласа микрофона. Много добре. Как клавиатурата е накривал? Не е честно. Не! Така. Уху! Са. Бърдай! If you survive more than the last one, I will give you free nachos. Окей, бе, чух. Начос. Бързо! Не го издебе, брат. Не, бе! Окей, 30 жертви. 30 умиргани. Оп! Опът! Супер Марио! Оп! Така. Опа! Аре, Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Аз имам план, хора. Не съм от глупавите хора. Аз знам как да се мине това. Ето, виж. Виждате ли? Виждате. Hey, you should return. This Ето, is the видяхте ли, wrong че path. го минахме с орбит. Do not go in there, please. Що па? What the fuck? Okay, now we have a situation in here. Activate the protocol RUN now. Ей, иллюминат. Иллюминатите са замесени в това. Не, лошо. Какво? What the fuck? В този иллюминат, бе. Уй. Go. Не!
Вижте онази черта горе. Окей. Не! Може чертата се увеличава, това е лошо, нали? Нали? Не! О, фак. Мате! Не, най-сменен си. Не! Хора, аз съм голям ноубар. Мен TV ноубар. Не, нямаме време. Но! Game over. Ноубар. Ноубар. Okay, now we have a situation in here. Activate the protocol or you Ще го end гледате now. още веднъж. Вижте ли как си бързат скапаните очи. Али побират ми тръпки. Давай! Не знаем как да го минем. Лепа, защото и вие сте важни. Не, за мен вие сте важни. А за вас, ако е така... Ако съм нуб, дайте един лайк. Не! Ако съм нуб, дайте един лайк. Това ще го... Ако съм нуб, дайте един лайк. Така. Аз мисля, че ще имаме още един опит и свършваме, защото това е досадно. Много бърза, бе! Не честно, тази черта е най-бърза. Не! Пак от начало. Добре. Аз като някакви въшки така. Вижте! Хакс, майко хакс. Да! Game over. Гледайте и фейскам. Okay, now we have a situation in here. Activate the protocol or you Да. end now. Това нали записва? Да, записва. Давай. Давай. Съжалявам, че видяхте са подкаста. Какъв е този номинат, бе? Малец, тупа. Това не сте го видяли. Разбираш. Не! Кой каза? Зарадвайте се с един сабскрайб и един лайк, ако може. Minus my like. Minus likes. Ай, как умря на ъгъла, бе? Окей, хора. Това да знаете, че е последния опит. Да, последния опит. Аз съм на обар. Ментиви нуб. What the fuck, бе, винаги ви трябва да свърши тук. И да, благодаря, че гледахте този клип. И Okay, now приятен we ден. have a situation. Ако искаш още клипове и за по-дълго време и за по-често направи точно това. Така че отиди долу, натисни subscribe и бъди пич, бъди вълк. И благодаря, че гледаш това. Довиждане.